Здравейте. Здравейте. Мога ли да помогна с нещо? Храна. Ще ви помогна, ще ви дам средства да си вземете храна. Помагам от мен и добри хора, на хора, които имат нужда. Какво сте се занимавали? Аз бях главен инженер, дизайнер. И сега съм спаднала в дупка. Това сме хора, да си помагам. Това искам да ви помогна да си вземете нещо за хапване от мен и добри хора. Ще ви Да дам. не си лишавате ви. Заповядайте. Но вие Берете много ги. ми давате. Благодаря ви много. Радвам се, че се запознахме. Всичко добро ви желая. Здравейте, господине. Видях, че нещо търсите. От какво имате нужда? Да застанем тук отстрани, че не те чувам. Подслон имаш ли си или се налага на улицата да вземеш? Ще ви дам средства от мен и добри хора. Заповядайте. Да мога да си вземеш нещо. Айде! Здравейте, господине. Как сте? Хапвал ли си нещо? Хапвал ли си нещо? Заповядайте от мен и добри хора да си вземеш нещо. Merci.